Здравейте, банда, и добре дошли в подкаста Comedy Club Show Business. Аз съм Иван Кирков. Пепи Кю. Боми. Цецо. Пичове, тази седмица беше тъпа, обаче така. Можем да си направим весело според мен. Разбира се. Винаги. Цецо, обърна времето на безкрайност. Какво правим сега? В момента просто ние сме във времето. Получих тук някакви факсове. Това е времето, нашия най-голям враг, пичове. Добре, давайте да започваме директно с шоу-бизнеса. Шоу-бизнесът беше разгърмян от новата група, новата музикална група. KNG. Криско и Галена. Криско и Галена. Група ли са или не са групата, двамата хора вече? Ами, те са най-рядко пускащата песни група ever. Колко песни имат... Не... Колко не. Имат два кючека. Имат една песен преди това и имат сега тази песен. Четири песни. Как? То това е половина албум. Четири песни имат ли повече? Аз мисля, че повече от четири имат. Това е половина. Имат три песни. Четири, бе. Имат кавала. Два кючека. Имат, нямат два кючека. Един два кючека са. Един е. Или в единия заедно, не участва Галена. Заедно просто. Е един. Следващия е без Галена. Значи имат първата имат песен. Имат трапката. Трапката. Имат красиви лъжи. Така. Имат кавала кючек. Така. И това имат е. Трапката. Това е, да. Три. А нямаха три. Ли? Три. Ми аз повече мислих, че са. И аз. А, то това е. Аз вече не мога да ги представя разделени. Никога не ме слушате. Слушаме те винаги, Боми. Но се опитваме да те оборим някой път пък да си в грешка. Защото са три. Вие как посочвате три? Три. Не знам. Е, ето сега така. Не знам как три? Посочвам. Три или три? Три, е тъй. Аз май е така правя. Е тъй. Е, ама и аз така правя, май. Е тъй. Три. Три, да, и аз така казвам. Ще не убият във. Аз показвам така три. Колко души ще бъдат? Трима. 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 Не, а двама как посочвате? Така или така? Е, аз казвам е така, но правилното е така. Защо да е правилно? Защото ще убият в Германия. Защото така може да е пет. Защото... Гара! Аз правя така. И аз правя двама. Да. Е, така ако направя... Е, как ще направя така, човек? Така е един човек. Аз пък правя така двама и ти да го духаш. Така е пистолет. Не, така е пистолет. Може и така, ако ти е по-малък пистолет. Не, това е по-гейста може пистолет. Може и така, ако ти, ако ти е много малък пистолет, е така пистолет. И какво за Криско и Галена? Ами убили са пак интернета, бе, човек. Две седмици и половина седат на първо място в класацията в YouTube. Баше, добрите, аз сега чувам за тях. Две седмици Иване, и половина. Иване, песента излезе вчера, какво ти става? Той просто знае за нея от две седмици. Иван. Нещо, извинявам да се, имам да ви кажа, че Галена е седяла две седмици на първо място и докато все още е на първо място, пуска песента с Криско, която вероятно ще измести нейната песен. Тоест, след царуването на Галена, продължава царуването на Галена и Криско. А, много е брутално това. Какво смятате за тяхната доминация? Еми, те са супер смятам, популярни, беше... хората ги слушат, кефят им се. Тая песен сега, която са пуснали, всеки ще, от любопитство, всеки ще си пусне да види за какво става въпрос. Добре, бавки с Криско, Криско такъв, Криско онакъв и най-накрая всичко го слушат пари. Явно. Ама вижте, тази чакай песен няма са, да я въртят по дискотеки, според мен. Тази песен, не, те ще я въртят по дискотеки. Как? Няма... Ама какво значи всички го слушат? Значи всички? Ти ще си я пуснеш ли тази песен да я пръснеш от слушане? Не, но ще си я пуснеш да я чуеш винаги, като Криско пусне нещо, каквото и да и ти ще го пуснеш да, и ще бе, го изгледаш винаги да, един път. Ще да, ще го чуя, ама... Ми аз принципно не, ама сега тая я пуснах, изгледах и викам е баси скъпия клип, човек. Аз толкова скъп клип в България не бях виждал. Значи те имат слиза от самолет Галена. Така. Колко летя, само самолета стои статично на едно място. Тоест не са пръскали допълнителен бюджет, за да вдигат самолета. Хубаво да слезеш от газарски самолет. Еми да речем... 200 лева. Трябва да познаваш човек с самолет и да го помолиш. Извинявай го с Чичо Васко, може ли да ти сляза от самолета? Човек, Криско познава всяки хора според мен.
Нали бил много затворен, бе се, като бе, го описват Боро, викаме, то е много... Чакайте сега, Криско отива там и си пее песента, продуцента, който се занимава с цялото нещо. Той ги прави тези неща. Чакай сега, Криско хората... не е ли той продуцент? Нали уж Криско е продуцент? Ами добре, ама той има и екип от хора, които също работят за това. Ма да бе, ма какво значи да познава? Той не е нужда да се е бъфъв с някой, за да му даде супер много пари. Не, той Криско не дава пари за такива неща. Всъщност, абе, но сме тъпи, бе. Но сме тъпи, бе. FBT има частен самолет, бе, Боми. А. Да. И те са слязли от него безплатно те даже. За 2 лева те са ползвали клипа. На FBT цялото. Той пак ли е излязъл на горница, Криско? Ей, тоя Криско не сня. Ей, така той е. Разбир, има, не мога той е пише Хесто Ям всяка сутрин, като стане от, от, от леглото, пише Хесто Ям в конзолата. От Цецо Криско е напечалва от клипа. Ама, той от Габрово ли беше Криско? Там ли ги е баха, че са стиснати? Еми ето. Той затова са и така се измъква тънка. Бах този Криско. Да, ми това е. Това е много яко. Но... казиното на FBET са снимали, в самолета на FBET са снимали, сигурно Ферарито може да е на шефа на FBET. Ама тия ефекти, Иван, не тия летящи монети, тия неща отзад. Не са ефтини, да. Mm-hmm. Да, знам, някой от FBET сигурно ги е правил. Да, тия курпиецата, half time работата има. Те така пръскат отзад монети. Сайтката лъй ме да вижда лица. Това не са ефекти, това е истина, наистина. Е, да, те FBET имат истинско злато, което да хвърлят. Да, и също така монетките могат да им казват на къде се движат. Сигурно FBET имат истинско злато, което да хвърлят, между другото. Еми да. Much gold. А добре, имат толкова много неща FBET. Защо нямат приложение за телефон, от което да залагам нормално? Имат. Нямат FBET приложение. Не може да няма. Имат браузър. В браузъра имат такова. Еми то... писал съм 10 000 пъти да залагам в... За какво ти е... А ти що залагаш, бе? В FBET. Абе, да нямаш проблем с хазарта. Нямам проблем с хазарта. Наред между мен и Ицо. Не, Мишо, залагам там, примерно за някакви... Чекай, че са стопли. USC матчове залагам там, просто не знам друга къде. За FBET съм чувал и FBET залагам. Ама... 3, в... 6, 5... Така, добре, окей, аз това... Само на FBET ли правят реклама? Ай, стига сме им правили ние реклами. Да, да, еми аз искам да сляза от самолет един път пък. Това е бета, някакви други. Еми, Чичо, чакай да платят и тогава. Чакай да платят и тогава. Да, еба си рекламите, еба си скъпия клип. А добре, какво ги задвижват тези продукции първоначално? Трябва ли да си Криско и Галена, за да FBET да вложат такива пари в теб, да стане промоция? Значи FBET се чудят как да си направят реклама и тъй като правят хазарт, те са изключително ограничени по всякакви начини за това как те не могат да рекламират пряко. Да. Те трябва да рекламират чрез други неща. Затова, примерно сега конкурентите им WinBet правят специални надбягвания между инфлуенсъри, да, в които е да кринч. Залагаш и не знам си какво ми кринча, ама е гениално. По същия начин FBET, нали, пръскаха някакви луди пари за рекламни кампании, пръскат сега луди пари за този клип. Те просто по всякакъв начин искат да... А знаете ли, който пръска най-много между другото? Те фласките за пушене деца. Ами, да, Петя не са най-много, повярваме. Да, има ги на всяка реалма. Така, от пътя, от Бургас до Пловдив, имаш сигурно през 10 метра билборд на тези хуйни. От Бургас до Пловдив, а само къде, като пътуваш към Пловдив, има една много дълга права отсечка. Да. С билборди от двете страни е така на всеки 10-20 метра. Малко преди Пловдив. Само се загледай да видиш какви са билбордите наоколо. Добре, тия билбордите ама работят. Това е много хиляди much gold фърлено за тези билборди. Стотици хиляди и милиони, да. Най-голямата хазартна компания ама в България. Ама тия цигарите не, как ги изкарват обратно? Защото хазарта, да, те ви изкарват много пари. Ама тия цигарки как изкарват толкова много пари? Ами не знам, да. Но аз специално те исках... Те са суперманията при 14-годишните човеки. Исках да поговорим за вейпчетата, защото те са изключително вредни за да. Природата. Да. А за природата? Изключително вредни. Да. Значи ти си взимаш вейпа, който е пластмаса, батерия има в него, метал и не знам си какво още. Той не е рециклируем и ти просто го хвърляш. Дори не можеш да отстраниш батерията. Тя е супер вредна. И просто пушиш го там, имаш 200 дръпки или колкото е, което не знам за колко дни стига. Обаче след това го хвърляш и си взимаш нов. И след 2000 години прадецата ни го намират. А това с дръпките не е ли супер
шано история, човек. Спешно, смисъл, кой си промотира продукта? Местно кае, това е колко милилитра, това е 300 дръпки. Малко дърпаш, ами, много внимателно. Разбират хората, явно това е най-преката информация, която може. Едно да кажа, то най-добрия хляб, 400 залъка. Хапки, да. Това ще е много яко. Е, аз такъв хляб ще си купя, ако има. Искам три лъжици ориз и три хапки хляб. Да. Купете си месо, свинско месо, 200 хапки. Този сок е 300 глътки. Ами аз като малка ядях само 300 на хапки. 300 глътки сок. Аз като малка ядях само на хапки. Да. Защото не можех да, не исках да ям хляб и ми режеха хляба на 8 хапки. Mm-hmm. И трябваше... Той вече не е хляб, така ли? Да. Имах 8 хапки, които трябваше да изявам на всяко. А ние с, като сме правили кетеринг и така продаваш на хапки винаги на компаниите. Е, да, ма кетеринга са хапки с най-различни неща отгоре. Не са просто един цял хляб и тук това са горе до около 700 залъка. Ако малки залъци, ляба човек. Само трябва по-малки залъци да правиш. Да, е, то зависи. Ти си казал, те се оправят вече как ще ги изпочат. Ще ядеш колкото искаш. Да, те си знаят залците. А иначе вейповете преди бяха налазили те всички музикални клипове. Във всеки музикален клип в началото се дърпаше вейп. Вейповете са яки. Тези постоянните вейпове, които са готини. Да, но ама това е съвсем друго. Да, еднократните са булшит и те са първо гадни на вкус, второ прекалено скъпи за още... Виждаш, дадете 12 лева за един път за това нещо, ще го пушите 2 дена, ще вземете в месеца 5 такива и няма да е толкова яко. Ако си вземете истински вейп... А що не се презареждат? Ами защо? Защото то идеята им е да са достъпни за еднократна употреба. Да, толкова повече... И те хората не осъзнаят, че за столия може да взимат вейп, сетъп. Измамно по-евкино ти изглежда. И ти можеш да купиш на баща ти, примерно. И да си дръпнеш 40 дръпки. Да. И да му кажеш... Да, ще тате, то е чисто нов, аз не съм го пипал. Да, да, да. И баща, що бяха 640 дръпки вместо 700? Мама ви ще е бама. Човек, това с дръпките е супер измамно. Да. Добре, хубаво. Галена и Криско разбиват Галена пак интернета. Галена и Криско, много як клип. Песента ста. Е, кечи е песента. Е, да, за чалга, една от горчените чалги. Ама пак не виждам как ще я пуснат в дискотека, човек. Как да няма да я пуснат? Добре, всички ми... чалготеки ще... Звучи от всякъде тая песен. Ма не ми изглежда като нещо, е така мазна, гадна чалга за дискотека. Е, не бе, аз пък не мога мазни, гадни чалги да слушам. Той аз трябва за любов да бъра. Чалги, ти кога сега слушаш чалга? В планета Паня в Стара Загора. Не. Ти помниш ли, че разказа ми зората, за любовта между залеза и луната? Колко много прилича на тази между нас. Асансьорната. Тан-тан-тан. А, да. Ма това не е чалга, ма? Чалга, бе. Ма аз е такива чалги бих слушал. Това е поезия. Аз такива чалги бих слушал, но те там мазните... И боли! И ръцете си мразя аз. Не, Иван, това даже на сцена. Защото друга прегръщах ся. И до кръв. Прехапвам усни. Добре, празни. Давай напред. Enough! Така. Слагам си софистицираната шапка. Добре. Искам да се приключи с чалгата и да продължим нататък към господин Ханс. Боми хипстър. Ще попитате, кой е Ханс? Чалга Ханс. Значи папи Ханс е наш човек и се опитвах всячески да харесам песента. Пуснах си ама господин папи брат. Това, нещо... което ми харесва от песента. Аз смятам, че господин Ханс има добри идеи. Имам много яки идеи. Да, ама за тази песен малко повече трябваше да се напъне. Ама тя е само 3 от 12. Да. Стият оградират. Следващите ще по-добре. Плюс това Николета Озанова е вътре и тя е доста яка тъйчно. За да кажа нещо позитивно, той е много все така красив си седи. Така че няма проблем според мен. Плюс това запознаем с Николета Озанова. Брат, стегни се малко. Не мога, че го питвам. Ами чакам 4 от 12 да чуя, защото 3 от 12 го прескачам. Тая моряка много ме е с кефи, честно казано, но тази ми е доста слаба. Той ще пуска цял албум. И албума, да, ще го пуска песен по песен, всяка песен. Всяка песен с клип, да. Това е яка идея между другото. Да, и всички са смислово навързани. Много яко.
като сериал, че са го направили. И Fashion Action. Days са кихнали малко Fashion парички. Fashion Days, Under the Sun, кога беше там, Facing the Sun. Under the Sun. Over the Sun. Behind the Sun. Ето им дадах 5 идеи за втори канали в YouTube. Behind the Sun, той ще е за Behind the Scenes, да. За underground изпълнители. Сега ако излезе Behind the Sun канал, очаквам... Behind the Sun, просто се вижда слънцето от прето. Спер свето. Пускаш си лаптопа и свети просто нещо. Просто това е. Добре, давайте натам да продължаваме. Добре. Искате ли да поговорим за господин Филип Станев, депутатът от Има такъв народ и неговите модни избори. Ето сега той направи бум тази седмица с ето този си аутфит. Това винено червено сакенце, комбинирано с черна вратовръзка, бяла риза и скъсани светли дънки. В народ. Това не ми изглежда като дънки за 2500 лева, каквото искаш да кажа. Да, да кажем на феновете, да, че излезе меме, не можем да го намерим. Излезе меме, до тази негова снимка бяха поставили едни дънки, доста сходни, които пишеше, че са 2579 лева, но лично аз намерих някои разлики и Петя сега намери също разлики между тези дънки и онези. Какво смятате, че накарало господин депутата Филип Станев да излезе, да отиде по този начин на работа? Точно ето това, което правим в момента. Иска го е да се шуми за него. Точно дали? Това, което... Да. Иска да бъде еджи. Добре, де, ами има хора, които не притежават много добър стил. Които не притежават ретро. Виждаме. Да, ами дали именно за мислене, да, просто е. Не каза, оф, не ми е изпран сега официалния панталон. Не, защото... И знам, не е изгладил от кагаста. Не, защото има... Служа дънките, с които боядисвах и цепих дърва вчера. Защото вижте, те са малко са зеленясали. Ама боми... Боми, има специален етикет и дрес-код за парламента. И всеки е чел дрес-кода. Ти не можеш да го нарушаваш. В и за това председателката на парламента, която въпреки, че е техен човек, излезе с изявление. И, господин Станев, моля ви, повече да не идвате с дънки на пленално заседание. А той след това, какво флексва такъв, да, се прави човек, на слави, да, човек. Той казва, дай, той се обръща такъв и прави. Да. Верно ли бе? Да. Какво става? Даскало ли сме? На последния чин ли сидиш? Някакъв газар ли си? Май Слави ги е тъпкал бая време. Ще видя дали и са чакали този момент, в който те ще са важни. Забележката на тази. Ами, добре, странно според държание вас, е това, човек. Според да вас... Това са като непопулярните деца в гимназията и после отидат в университета и флетва с тъпоти, човек. Да. Точно с тъпоти, ай разбирам нещо... Разбирам да учиш да набиеш два токата на някой в парламента. Примерно да, дори това би го уважила. Да не те на кефи и да му вкараш два лакати. Гарджо да нахуя. Да, гарджо. Да им кажа, брат, времето е пари, аз в момента ти давам от моите пари, брат. Ето в момента това, че аз ти говоря. Цец, знаеш твърде много. Знаеш твърде много. Мале, този клип, той е просто е болезнено да го гледаш. Ето сега, аз тук ти отделям 2 часа, брат. Това са 4000 дан със Стоян Колев. Двамата пича просто стоят, те им намилат на главата. Да, и те носят някакви колички там и течен шоколад. И това, братле, аз сега и тук ти правя един фристайл за теб, братле, защото аз ти виждам, че си млад. Към видео на България On Air, репортаж на... Това не е ли та, дето отвори заседанието там на клубеш? Дънките. Още снимка. И как ще го направи на колаж? Обуте. Обуте. Това е било колаж явно. Да. Риза с къс ръкав, ужас. Не си ли беше риза с къс ръкав? Ужас. Някаква хавайка ли? Какво? О, гадим. Ето ги дънките. 40 годишен, 50 годишен човек. Ето да тук му правят забележка, можем да усилим да чуем. О, добре. Я. И тук всички са... Колко сладичко. Дадоха ли го? Не, не го дадо. Нямаше ли реакция? А какво значение има дали са модерни или не? То не е... Не бе, има дрес-код в парламента, именно, не можеш така да отидеш. Именно, точно за това казвам, защото какво ми обсъжда тая модерни ли били, не били ли модерни. Никой не говори за това колко са грозни дънките. А за това, че не е окей. Okay. Да. Ами, той като цяло няма много добър стил, господин Филип Станев. Въпреки, че
Ето тук. А имаме можете ли да някаква... Можете да се насладите на неговата риска и неговата прическа. Добре, това окей ли е като стил в момента в парламента тази риска? Не. Не, окей. А имаме ли някой топ моден, някаква модна икона от парламент? Кой е най-стилният? Има една от ГЕРБ, която е била жена на, на някакъв мафиот. А така, тази от ГЕРБ, която е жена на мафиот в момента е... Не, чакайте, не е жена на мафиот. За мацката ли говорим или за някаква друга? Говорим за председател, за заместник-председател, като не, на Народното събрание. Не, аз ти говоря за една друга. Кирова. Аз ти говоря за една Кирова. Друга, която е някаква... тя е инфлуенсърка, била е мис не знам можеш си колко си пъти. Можеш инфлуенсъри политики след това е... председателка на Мис Варна там 10 години, в дискотеки бачка и не знам си какво. Сме и е в парламента. С колко преференция е влязла? С първия път е имала над 8000, втория път 3000. Какво е преференция? Преференция означава не само гласуваш за партията, а казваш обаче от тази партия не искам кой да е да влезе, искам 104-ти номер да влезе депутат точно. Yes. Аз от тук нататък съм си поставила за цел да, когато ми направи впечатление на туалет на господин Филип Станев, да си го сейвам и да направим класация албумче в някакъв да момент. Албумче, да, вече съм си запазила няколко. Албумче с най-добрите му попадения. Ами той Владислав Панев, Владислав Панев, депутата пък е гледал тук, дето му оценихме, че дрехите има на къде да се върви и сега ще ходим с него на шопинг, ако има отново кампания, къде ти да му вземем. Много добре се беше барнал, искам да, да ти кажа. Ти беше като мъже в черно. Еми да, аз винаги съм като мъже в черно. Ами ето, да гледат господата депутати. Ако се обличат в черно, няма как да сбъркат. Да. Вземате да. Си черно плана върху тениска черно, на върху Комери черно, клуба. Няма проблем. Black on black. Не знам. Искам да пробвам тази шапка, може ли? Да. Много е яка. Добре, продължаваме напред. Давайте да видим. Сега имаше един слух. Не, ето черно върху. Черно. Имаше така един слух, надолу ли се пичува. Носи или на... Ми аз така нося, е така, като генгстър. Клюка имаше, че в парламента Майя Манова е че... Как се казваше? Чокото. Какво вие знаете ли, че това нещо се казва Чоко? Не. Не, Чоко Болко. Чокото си му викаме в Пловдив. Бах тяката шапка. Мога ли да нося такива шапки в публичното пространство? Не, моля те, не дей. Аутфита ми не е. Какъв аутфит трябва да имам? Знам, че си магиосник, ма. Какъв аутфит трябва да имам, за да пулъв на това нещо? Еми, това е доста добро. Къде ми е сламката, трябва да държа на сламката. Оверъл си потна. Какво викаш за Майя Манова? А, ми нищо, ядохме кюфтет. Давайте напред да продължаваме. Е, няма ли за кюфтетата да кажеш? Аз искам да разбера. Айде ще направим един цял подкаст, само за това ще говорим. Добре, хайде. Ами, добре, значи, да продължаваме тогава. Искам да ви кажа, че зрителите на кафе са бесни. Защо са бесни? Заради. Защото им е писнало от тези панелисти вече и ме дошло ето до тук. То лятото има ли на кафе? Има явно. Така ли? И знаеш ли колко панелисти са? Не един, не два, не три. И четири не са. Шест панелиста. И шест не са. Колко са, бе? Общо предаването в момента има 8. Осми на водещи. Осем водещи. Не са водещи, това са панелисти. Ни ко водещи, заедно с Кала са 8. Не, не са ко водещи, това са си панелисти. Така ги пише Клюки БГ. Клюки БГ да са... Сега, зрителите на Бун срещу панелистите. И сега тя е била обградена гала с цели 6 панелисти. Така предаването удря рекорд по брой водещи, които с водещата са общо 8. Не знам, една бройка ми се губи, как сте го изчислили. Тоест 7 панелисти и една гала. Някой готвачили нещо, нещо да казаш, са включили астролог нещо. 6 панелисти. И гала прави 8 явно, според Клюки БГ. Ми гала е за два панелисти. Значи... Те са силни в брадавиците и гъбичките. И всъщност Клюки БГ пишат, че зрителите са надали вой най-силно срещу не искат надали да виждат на екран Дарин Ангелов, Георги Блажев и Андрея Банда. Точка. Тя е, не е Банда, тя е Банда. Те две само банди. Се обръщат по малкото име. Моля ви, следващия сезон сменете мъжете от панела. Спрях да гледам предаването заради тях, ами беше любимо.
всичко. Е, ай, моля това, ако извариш един хейтър... Глупости, човек, да. Ако извариш един хейтър, то така трябва всички зрителите, да нас спрат. Да. Ай, да. Как... На мен това ще ми е най-любимото предаване на света. Ама защото някой си там дошъл и... Не, аз вече не мога го гледам, човек. Ами аз четох статията. Само искам да кажа там... на всички наши хейтери, пичове, от всичко, което сте написали като коментари, хейт коментари под подкаста, взял съм си полука и искам да ви кажа да го духате. И благодаря за коментарите. Благодаря за коментарите. Така, добре. Имало е известни хейтери, да, стига да не са злонамерени и гадни. Да. Ко значи, как така има... Как ще... Има хора, които критикуват. Айме, да, ама ти не се е, го правят по начин, по кой... Да. Хейтерица и тя, дето завиждат просто. Ами, значи... Аз най-интересното ми е как толкова надава двое срещу Дарин Ангелов, който той, аз ако не се бъркам, той е един актьор, който беше. Той е много сладор, че такъв нищо не прави. Какво... Петя ще ги изтъска всичките в смят. Няма, не мисли, няма актьори, няма... Малко са безхарактерни и малко са женствени. Те са по-жени от жените. Патрашкова е по-голям генгста, отколкото си Дарин Ангелов. Тя ще ги... Ако дойде Патрашкова, ще вземе шапката, ще бие два шамара и сега на твоето място. И ще няма да е подкаста на Иван Кирков, ще е подкаста на Патрашкова. Ще седим и ще чакаме да не бъдем. А мен това ме е интересно, как зрителите не са надали вой срещу Леля Патрашка, а срещу някакъв пич, който той сигурно дори не говори. Мен ме кеф Патрашката. Що да наведават вой срещу нея? Леля Патрашка, тя хейти още от Big Brother. Аз от Big Brother я знам. И чак да. След това разбрах, че тя водила... Аз в Big Brother мислих, че тя е в нещо много висше интелектуално изискано, защото винаги говореше отгоре на хората. Това е реално, откъде идва? В вестник Уикенд и вестник Галерия им пише клюките най-мръсните и най-долните. Тя работи в клюки БГ ли, да, човек? Горе, да, горе-долу, да. Ужас. Да. Оттам ли ужас. Толкова да. Интелектуално извисено? На шумя така, обаче преди това казваха, че имала някакви постижения, защото се е пращали да отразява седмицата на модата в Париж и е взимала веднъж интервю от Емил Димитров. Да, и отшла на модата в Париж. Да, беше седмицата на модата в Париж. Отшла, видели се и после не е ходила никога повече. Тя има доста така... Левски стил. Добре, добре, Патрашка. То, тя ако пуши такъв с 800 дръпки, за колко дръпки ще го изпуши? За една. Ще го издърпа като така. Готово. Следващия. Next. Another. Добре, аз имам друга. Another one. Another one. Малкият е мрак Стораро, се търси боя. Официално съм го решил, казва той. Искам да се бия с някой от бранша. Говори за излизане на ринга. Явно бокс в матча. Ама с Попов певец ли иска да се бие или с Дани Илиев да му разбие главата? Не, с някой от собствения си бранш. Едва ли. Едва ли иска с Дани Илиев да се бие. Иска просто да направи това, което правят да по-обрадат в момента. Е, те отидаха срещу баш Дани Илиев на света, обаче не на България. Еми той може би не е тренирал чак толкова. Мрак Стораро държи 50 кила сигурно. Той е супер слабичък. Той колкото един крак на Дани Илиев сигурно. Мога да се бие с Сузанита. Да. Може. Айде да говорим за Сузанита. Айде да говорим за Сузанита. Заглавието е важно. Значи, единствено това е Клюки БГ. Понякога имат добри заглавия. Дословно цитирам. Бомба, две точки. Сузанита и майка и пият и друсат баджаци заедно. Скоби още подробности. И не само баджаци. Оф, те нали още в началото не тройка бяха правили с майка си, ами там нещо имаше. Абе, имаше в началото е такива, че майката много я поощрявала да се ебе повече, разни такива неща. Еми не, тя знае, Сузанита е казвала, когато за първи път го е направила и когато е взимала неща и всичко знае майка й. Да. Казва, браво, а те нали имаха там някакво интервю заедно, дето ги говориха, че работи. Значи те, защо е станало това? Те са отишли, значи пак, те така са го написали, изпълнителката и родителката й. Родителката й? Това е новата любима дума за майка. Плащат им на буква и те гледат всяко нещо с по-сложното наименование да го напишат. И, за 800 букви. Да, 800 букви. Родителката и Шенай купонясват заедно на морето и търсят вниманието на силния пол.
Силиконката Сузанита, тя вече има ли? А, да, имаш. Да, има, даже има снимка. Силиконката Сузанита се опита да разведри майка си, след като жена й се разведе с Орхан Мурат. Да. Тя я води по курган, че така ли да разбира? Майката се е развела? Да, да, и Сузанита я разведрява. Това според вас нормално ли е? В нормални семейства случва? Дъщерята е развалила майка си ли, бе? Да. Е, сега с помъже заедно. Занята 100% е казал, мамо, заебай го този човек, ще ходим да ебем по дискотеките. Добре, Орхан Мурат, сега какво прави? Окей, тук е момента, в който всички вкарваме blind jokes. Let's do it, let's do it, guys. Окей, okay, let's go. Трени, какво да прави? Просто попитах, сега не беше... Гледа към небето и се чуди за него. Стой и гледай. Добре, не знам дали... Ударихме ли каквото те отлепише ги? А, звънчето ни на тази шега звъни е така. Да, не ще, не ще. Да, ако понясват заедно, били са забелязани в някакво... Цъфнали са в бутиково заведение, не се казва кое е заведението. Не знам какво означава бутиково заведение също. Значи е скъп с малко хора. И с а паста как, за 40 хиляди. Как се поддържат такъв стандарт? Какъв ми... стандарт? Ми ако са ходили в бутиково заведение, как си платили количките вътре? Колички. Ай са, то се... Е, Сузанита, нали има 300 хиляди в Инстаграм? С парите от развода. Каквото има 300 хиляди в Инстаграм, и колко взема да си покаже газа с... Нейните според няма много такава малко, от колко заслужава. Тя инфлуенсва ли ако Сузанита? Ми, немай. Немай. А то реално ти може да си Сузанита да отидеш в заведение, просто да си покажеш тези да това да е плащане. Като кредници, да. Да, са като кредници. Да. Приемате ли цици? Тя, за да прави участие, тя трябва да има песни. А тя няма песни. В цици. В цици. Аз бих отворил място, къде да. Последната й песен е качена на 5 август 2019 година. Това е преди 2 години. Не моля да пее на Слави Трифонов песните в заведението. Ами те не го ли правят повечето? Примерно тя деца нови чалгарки и нямат песни като Тита, примерно тя не пее или някакви песни. Пеят на Уитни Хюстън. Какво? Да, аз така знам. Наистина. Май Гери Никол пееше на Уитни Хюстън песни. Всички пеят чужди песни. Като каза Гери Никол. Тита пее чужди песни. Кой прави Герито, бе? Герито тръска яката до пара някъде, само искам да намеря точно. Абе, ти се много години, не пя ли на Бионсе нещо, Тита? Да, мисля, че не пя свои песни. Аз нямам много спомени. Тогава. Разпомня само как барах ръката. Барах ръката. Да, това прозвуча не е. Не както така. А, да. Гери Никол. А, много сте отвратителни, значи. Защо? Това вече не е на Бони Крача. Беше като окорд семейна вечеря. Да, да. Не искам да признам. Майката и бащата се опитват да get something going at home. И ние сме някакви съобствени просто да си ядем кюфтеца и тези бежа. Съчува само тук чинията, как просто се. Трябва да взема по-тясна маса тук за подкаста. Не да изима по-часно. И да може да се случват неща под масата. Да, така, Гери Никол тресе мощната до пара с плеймейтката жена. Да, повиши ли се, вече не е яка, вече не е дори не е яка човек. Това е странно яко. Мощна. Това се възбори. Ама той нали знаеш, че е вале. Той нали знаеш, какво е направил тази. Той готов е. Добре, масатка трябва да обясним. Еми, трябва. Ами хилим се за някакви неща, които никой не знае. Под масата се случват неща, пичва. Той вам вече го дропна, цеци, просто кажи какво си направил тази сутрин. Бръснах си газа. Но ще разберете повече подробности в следващия път. Колко подробности мога да има за това нещо? Между другото, сравнително много... Още не съм измислил техника за цяло. Аре, в подкаст. Добре. Добре. Давайте на там да продължим. Гери Никол тресе мощната си допара с плеймейтката Жанет Осипова. А, какво прави тая? Ние за нея какво говорихме? Тя се е била с други хора. Да. Там са и тя може да се бие сега с Емрах. Може да. Значи Гери Никол разтресе мощната допара за чарада. Да е. Гери Никол... Разтресе до парата с Жанет Осипова. Това е просто едно начин казано по 10 разлика. Жанет Осипова може да се бие с Емрах и ако Емрах я набие, Гери Никол тогава може да го хукне с Дани Илиев.
Тя с него не ходят. Е, имам му телефона, знае му контактите. Мога да каже, Дани, здрасти, какво правиш, бе? Ами нищо, е тук съм на бедрума. Сега го набиеш, има един тук, дето много съм. Един спол. Много се отваря нещо. Иска да се бие с някой. Ма не мисля, че той говори за хора в бранша, примерно като някой друг певец. Добре, е мак. С Криско ли ще се бие? Не, с Денис Теофиков. Да, това е чудесна идея. Те нали са гордо един калибър. Денис Теофиков и... И дори са от една компания. Абе, той къде изчезна Денис Теофиков, бе? Ми подготвя се за боя, се мрах най-вероятно. Той сам прави лицеви от тях. Бута земята. Добре. Добре. Та, общо взето клюката е за това, че са били на... Че допарите, така ли? Били са на рождения ден мощните на... допари. Мощните допари. Ми аз си клатих мощта допара на Лозенец преди няколко дена, така че ето ви клюка. Ето това е. Но, и също така всички заедно ще си клатим мощните допари в Стара Загора. Планета Пайнер! By Secrets! В Стара Загора на 15 от 7 и от 9.30 в Филмондо можете да ни гледате на живо. На 16 и на 17 можете да ни гледате в Бургас от 7.30 и от 9.30 в караоке бар Бургас. Резервации можете да си правите на comedyclub.bg. Да. comedyclub.bg. Сайтът, единствения сайт, който ви е необходим. Да. Нямат нужда от повече сайтове. Не, слушай, ако да пусне като реклама в YouTube. Да е реклама в YouTube и да им изда като реклама, докато гледат наши подкасти. Да. И ти го казваш след 5 минути. Comedy Club BG. Това са вашите клюки. Добре, продължаваме напред. Айде продължаваме. Да говорим за това сплутеното семейство на Сашо Кадиев, с което много ми оправи ми деня. Какво става там, наистина? Това как е супер... го прави Сашо и Кадиев? Язди триколката нон-стоп май. Не знам какво язди, обаче трябва да сподели как се случват така нещата. Казвай, давай директ. Ами Сашо Кадиев събра двете си жени на семейна ваканция. Това пак е от Клюки БГ. И тук вече не можем да кажем, че е кликбейт, защото имаме и снимка, и доказателство, че наистина той ги е събрал просто. В Клюки БГ ли да влаза? Добре, искаш да ти го скриншотна и ти го правя. Това тая мацка, дето идва в... с нея в Комери клуба, ле? Опа. Иване, клюките стават тури от тук. Ай, ние нека тогава да обаче респект за нас, че тогава си замълчахме и нещо с нас. Брат, как си дава респект за себе? Ей, тук можеш да убия двама човека, обаче не го направи. Ами аз като е тъмно посред нощ и като е червен светофара и съм спрял с колата и седа и чакам. И няма никой от ляво, няма никой от дясно, няма никой. Обаче аз седа и чакам. И си казвам, добре, седа като най-голям бастун и чакам. Поне да имаше награда, да кажат, ева ламо на той Иван Кирков, че ето няма че никой не да го види. Никой не но той не минава на червено, седи, защото е свестен граждан. Никой не ти казва такова нещо, брат. Брат, на светофарите, освен камери, трябва да служат някакви такива детектори за правилни, да, праведни хора. Да, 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 в Китай има. Така ли? В Китай има точкова система и лицево разпознаване. И навсякъде по улицата, примерно се сплюваш на... Лицево разпознаване в Китай, как го правят, че аз съм бачи добрата технология. Точно, ти ли ще го кажеш? Естествено, че аз мога да го кажа. В Китай има... Оп, върнете Дара, кво? Е, Цеци, пак обичаме. Ли Дара, бе? Значи, Дара, обичам забрави те. Тита ти, забрави тита. Тита. Не, просто... тита ня, не мога да е степ на малкия пръс. Не знам, не е хубаво това. Обичам я. Дара е най-любимата. Аз ако бях на тита, щях да се хвърля от някъде, за да ти привлека вниманието. Да се хвърли от... Що бе, не се ли кефиш на тита вече? Ами, не. Е, Дара е пълно мазна. Дара е много яка. Дара е, аз съм влюбен в нея. Добре, ако тита и Дара искат и двете да ги набеш, коя от двете ги избра? Трябва, защо трябва да избирам? Ти ми описа перфектния свят и после го разруши пред мен. И ако не вземеш решение до 10... Дара! Дара. Браво. Не, тя е много... Избра Дара пред да, Тита. Да, да. Дара е много... Не, Тита е яка и така. А Ева Владимирова и Дара? Боже, боже, боже. Дара по три. Иван. Коя друга му беше любимка на него? Джулиана Гани. Джулиана Гани и Дара? Дара има супер якия характер, аз само за туиш се... Дара е много... Аз мисля, че Джулиана Гани има по-яка характер. Това ли са двете бивши жени, бе? Да. Дара е много яка. Е, бах ти добрите задружни.
Ма виж колко са хепи всички след това, толкова яко. Да обясним какво виждаме. Това е Александър Кадиев, водещ от сутрешно предаване на BTV. Ако не сте живяли. Е, какво? Не, не всички гледат... го знаят. Младите да, хора не го знаят. Да гледа този. Преди обед. Нали? Да си леличка, за да го знаеш този. Mm. И двете мацки казват, а пък нас ни е бал. Да, между другото, докато са ги снимали, са ми казали, кой е баса Липен? Аз съм изрязала, детето е отдолу. Така че... Слава богу, да, радвам се, че да, не виждаме деца на снимките. Да. Това е настоящата му приятелка по средата, а другото е бившата му жена. Ама... Искам само едно нещо да кажа, Сашо Кадиев има най-големи стоки. Ева, ола! Настоящата му е по-готина от бившата. Ами... Това е по-висока от него. Uh-huh. Ами не, доста е яка между другото. Бившата, да. Изглежда много по-симпатична. Да. Тя е много готина. Тази изглежда просто като душата да на компанията. Видя. Не мога много да я видя хубаво новата, но старата знам, че е доста яка. Ами, ама как това се е якото, получила Сашко Кадиев, тази магия, знаем да ли какво е станало? Сашко Кадиев най-сетне се помири с жените си и вместо да е част от любовен триъгълник, вече е част от щастлива тройка. Да, да. Ами станало е хубавото на любовен триъгълник. Явно, еми да, реално да. Щастлива тройка. Това е бас якото, човек. Да, да си в щастлива тройка. Те са три съм сега тия тримата, така ли? Това е много яко. Къде е майка, така майката на детето му? Как ли ги дали ги заребя сериозно им казвате, аре да се запознава с новата ми приятелка? Значи... Или е някакъв се шегува такъв, ха-ха, е тук е кой ще стане, ако то запознава. Да разваляли леко магията, въпреки че не е много развалена. Не да я остави така нещо. Да, остави, наистина така, остави да не знаем истината. Защо, защо, това някак да не говорите, така че окей. Добре, казвайте нататък други клюки. Други клюки. Иван, ти искаш повече, отколкото мога да осребрим. Е, добре се представихме. За, днес пичове ги питах, имаме ли нещо. Казаха, няма абсолютно така, нищо. Да, арестуваха Лила от опасно изкушение заради кървав екшън. Първо нито знам опасно изкушение какво е. Найс. Аз още имам, може имам 5-6 неща, които да кажа. Така. А ти миналия път бая май останаха такива чуждестранни, нали? Mm-hmm. Имаше разни. Чуждестранни имам сега предния път. Последните няколко пъти нямах никакви. Днес имам. Опа. Така. Бони ужасена. Аз ти пратих около 10 чуждестранни. Сега можем да ги разцъкаме. Бони е ужасена. Опитаха да ме убият. Значи Бони певицата е обяснила... Бони, да. Да. Обяснила е в социалните мрежи, че... шофирала е в посока Велико Търново, когато зад автомобила се е появила друга, която е започнала да я гони с промигване на дълги фарове и клаксон. Оказва се, че фурията взела колата си от сервиз преди пътуването, била я оставила за поправка на казанчето стечно за чистачките. На път установила, че автомобилните гуми са били с развинтени болтове и са били на секунди да се скъсат и вероятно да се преобърнат. 350 км са карали с няколко болта на гумите. Ебала. И някакви хора са ги настигнали и... от 350 км са ги гонили? Да, не. Са, толкова време са пътували в това състояние и вече към края явно са ги видели някакви момчета, нали? Настигнали са колата и са ги спирали. Добре, как виждам на някои гумите, че нямат болта? Явно, брат, ей тъй. Аха, ясно. Помислих, че те са гледали всяка кола. Тя кола има ли бот? Има. Тя има. Аз ето на Бони колата няма. Аз се возя в някакви таксиметрови шофьори в такситата им и си караме супер чил и ми викат, но мадразни той, че ще ми постоянно брат усещам, усещаш на лявата гума отпред как правите дрррр. И аз буквално нищо не усещам. Как не се усещат, че ти няма половината болтове на колата, брат? Ако беше таксиметров шофьор, той само ще се качи и ще някакъв... Няма 14 болта. Смисъл... Еми да, трябва да развиеш чувство. Как не го усещаш? Смисъл, не знам. Абе, хора! На здраве. Ние... На здраве. Jesus! Да. Това за биглам. Това беше силно. Та да, щастливи сме, че момчетата са помогнали на Бон. Съжалявам, Петя. Аз... знаем ли, че пак ще има скрития певец, ле? Скрития певец? Добре, бе! Господин Халваджан! Питайте Иван Киркове. Трябва Иван ли да има Киркове, пак? Значи.
Скрития певец ли да пуснем пак или някаква друга топчия леле, да закупим? Леле, и сега пак ще има някой, ма то не е скрития певец. Брат, моля ви хора, моля ви. Скрития певец. Just watch, една like радост имаме в този живот, yeah. Това е господин да си говорим, какво искам. Обръщам се към вас, моля ви се, закупете друг, продукт и друго направете, нещо друго скрито. Каквото и да е, може да е буквално какво. Скрития бегач или скрития... Ей, това ще е много ясно, много яко ще бягат с типа чейс. Как? Типа чейс, не знаеш какво е с типа чейс? Най-яката дисциплина е това само. Това е олимпийска дисциплина, лека атлет. Съмнявам се дълбоко, че... Значи това е... В чувал да скачаш. Не, бягаш бе бягане, най-обикновено бягане, обаче има едни препятствия, които трябва да прескочиш. Обаче след като прескочиш препятствието, то е едно по-дебело и дървено и стъпваш на него и трябва да отскочиш, защото след това има басенче с водичка, което е под тъгъл. Е така, ако успееш да го прескочиш, да, стъпваш. Да, игра се измисли току-що, Иван. Не бе, олимпийска дисциплина. Пусни им малко. Искаш да ми кажеш, че това е олимпийска дисциплина, но примерно е ММА не е. Едно време, дето пращаха там децата. ММА някак, защото им разцепват вътре. Вие искали ли сте супер много на патиланци да ходите? Да, не, какво е патиланци? Аре да отидем, Петя. Какво се правя там? Петя, аре да отидем. Ще заклещим в катерушките. Представяш ли, стърчи един гъса е така отзад, едни крачета и сме заклещени. Ама като малка толкова си завиждах на децата, които са от София, защото само те можеха да ходят на патиланци и си си викам. Аз не исках да отида в София, Лен. Как тякия живот, де ти имат тези деца. Степле. Чейс. Типа, чейс. Ето, примерно. Втория. Мисля. Ето к Олимпикс, където са. Анатомия в Типъл Чейсър. Ето ги. Глед, това е най-стабилният спорт, принципно. И моят любим. Чакай, те са дадат как се подготвят. Ми, за да знаете, че е сериозно състезание, не е ало бало. Е, не се съмнявам. Чакай, дай, те накрая ще имат бебоми, бе. Е, бягане нали? С препятствия, Демек. Това ли искаш да кажа? Има геочета, ето. На те локите не са препятствия. Добре, да, както да е, сета. Добре, бягай, ти прескачат басейни. Окей, okay, we get it. Виждаш колко хубава подготовка ти трябва. За Стипъл Чейс. Да, доста CGI, доста видеообработка. Това заради зърното на тоя са не е такова. Едва ли. Добре, че я видим какво имам друго. Имам животинска. Аз съм написала тренинг. Абе, Любомирка Хем съм ти казал да не пишеш никога тренинг. Никогаш. 14 минути. 2021 Стипъл Чейс 3000 метра жени финал. А, и щях да ви казвам за... Чакай да видим сега как. Ето ги, Цеци, гледай. Къде са препятствията? Ето ка, гледайте, това е истински спорт. А, има локвичка. А, що махнаха локвичката? Той скочи в локвата? Да, ми то така се тича. Правил съм го грешно 20 години. По-бързо Иван, случат. Това не е ли просто случайно да е имало там някаква локва? Защото един път я видяхме, повече не я видяхме тази локва. Плюс това публиката ми изглежда като картонени изрезки. Добре, Боми, спирай вече. Те хора се ебават с типа чест. Значи, това не, е това не ми изглежда като сериозен спорт, който... Трябваше надбягване с чували да пуснете. Да. То е по-забавно. Бързо върве, не можехме да пуснем. Ей, топа е супер забавен човек, дете скучате така. Да, бързо вървене. Много яко. Така, та, ще има скрития певец. Скрития и даже вече... певец? Каква ни беше песничката за скрития певец? Това е за капки от вода. Не, нямахме за тях песничка. Смятай колко... Скрития певец, се са се решили... Но пък имахме възстановка на предаването един път. Да. Да, да, да. Беше много епик. Аз пуших цигара тогава. Да. Да.
Добре, какво мислите? Трябва мисля, ли да имат го имат още 15 костюма, деца си казали много за яки. Ами за мен е много безумно това предаване. Много но... предавания в българската телевизия се ръководят от максимата, че ако го правим достатъчно дълго време, хората просто ще се примирят с него и най-накрая ще започнат да го гледат. Така че смятам, че и за скрития певец това е тактиката, която се възприема. Е, те май дори го гледат хората, аз не мога да разбера смисъла на състезанието. Ами, моля ви смисъл. Някой фен да обясни какъв добре, е смисъла на смисъл. Това майната му. Познайте първите на двама, които ще участват и в него. И то ни трябва да са скрити. Галин. Азис. Добър въпрос, Цеци, но не мога ти отговоря. Първо. А те не са скрити, скритите певци. И то нали цялата идея е да познаеш кой е с явно това са слухове, кой ще участва. А трябва да познаеш кой от кого е. Добре, готова съм. Давай. Мъж и жена имаме мъж и имена. Жена. Добре, добре за мъжа. Певец ли? Да. Поп-фолк ли? Да. Галин? Не. Борис Дали? Не. Константин? Не! Боми не може да познае. Ами аз не се... Не Тони Фики Стораров. Фики. Е, той нали участва във всичко е, друго. Е, те си ги прехвърлят. Рафи ще е другия. жената е... Поли Генова. Фики, Рафи, Лео, Део и играта. Михайло Маринова. Не. Участва ли в капки от вода? Не. Не е скоро, добре. Певица, жена... Не, млада ли е? 30 плюс. Дърта ли? Да. На умирачка ли? Не. Поли Генова. Не. Не тя е била. Михайла Маринова. Тя е била и я печелила. Скрития тя певец е първата победителка на скрития певец. Чай, сай, моля! Защото просто никой не се е сетил коя е. Да. И после сложили и в капки от вода. Аз мога тогава аз да се яве, никой като не, ме, не се сети за мен. Еми, Дания, нали сваляш си маска в това бастон въобще? Нали това обсъждахме, че трябва да сложиш просто глоша от малко конаре там, да никой няма. Иди успешили с това предаване. Представяш ли си? Да, да финансираш инфуенсърския проект. Отиваш кое ми никой и... Учеш кое ми никой. Кафе то, не знам, не съм го чул никога. Представяш някой фен? Yes! Не ме познаха! Ама, точно Иване, така, Иване, аз съм топ. Ти не можеш да отидеш там, брат. Защото си пял достатъчно в подкаста, за да всички фенове ще разпознаят. Само като почнеш да пееш две следи... В скъсания певец да ми дадат на гумените глави песен. И чикена ще е, това е Иван Кирков. Господин депутата Филип Станев, дали ще участва? Няма, това ще е костюм. Само ще почне. Пам, парарам, пам, парарам. Той ще казва дънките. Дънкито. Дънкито. Тази, айде, коя участва сега, давайте. Стара... Циците за мен е нещо много важно. Много жени го дават доста брутално. Напред вървят с големи си цици. Не. Преслава. Анелия. Не. Гошо Почивка. Галена. Не. Не, Галена е в журито. Голяма ли е? Известна ли е? Да. Камелия. Не. Гергана. Емануила. Джена. Софи Маринова. Ако ви кажа какво е обичала да прави като малка, ще се сетите веднага. Кажи ни какво е обичала. Да тъка билярд. Мария, Мара отворачката. А мъж другото гледах рекламата за Мара отворачката. Не я бях гледал сега, никога, да. Да. А гледал ли си ето това чукане чаках? Не. А гледал ли си биха? А вие знаете ли си зад кадрите имаше едно... Чакайте да ви кажа нещо супер яко. Дейзи им, това клюка е изпратена от нашия зрител Николай Бориславов Банков. Дейзи им организират най-голямото чукане на дърво. Да. Да. Световен рекорд, Гинес са викнали да им сертифицират най-голямото чукане на дърво в света. Е, това е и велико. И ще правят ето така. Оле, айде хоя ми ния. Ами то ми ще е в момента. Е, няма ние да чукаме. Айде заедно. То трябва под маста ли? Как трябваше на маса да се чука? На чука, на маса не се чука, защото ще го поднесе. Ами да, защо го да, да ама направи? Аз нищо не съм казал пода чукна на дърво. Просто просто се тропаш с кончето тук. Тропах на маса. Това беше тропане на маса, а не чукане на маса. Ние не можем ли да използваме, докато на Гинес представителя е тук да го викнем, да, да ни сертифицира да нещо да наше. Еми бих искал, ма не става. Най-дългократно плюене и хващане на плюнката с ръка. Бляк! Ео! Олей, като един малки... Един приятел е така праша. Да. А, не, моля те, не дей, о, да, направи го, давай! Давай! Дръпни, няма да гарал!
Това ме е любимото. Оле, бях сигурна, че си наплюваш телефона. Няма как, това е тренирано. Ама как му ще да го направиш? И това от училище не съм го правил. А плюли се те нагоре и да си хващаш тук. Не, не. Отвратителни сте бе хора. Иначе съм напускал, като бяхме станали добри, пример някъде до ето към лъжа да бъде. Ама трябва да сял, трябва да ядеш прино някаква вафла или нещо, ето кой трункът. Честа са супер гнусни, като това е супер гнусно, но мен по-гнусно имаше един от махалата, дето седеше е така и ние висим цял ден на пекте. Той примерно от 4 до 6 си прави локвичка долу под него. Плюе супер много човек. Имахме, е така, мощна локва с плюнки. Имахме един пич, който не искаше да седи с момичето, обаче учителката, за да не говори, го слагаше с момичета да седи и той се изсекваше марсола, изплюваше се, разбъркваше го и е така пред нея. И момичетата винаги се оплакваха на даскалката и тя го разместваше на друг чин. Как се оплакваха? Какво казваш на учителката? Ами Гошо се направи... Ама не, големи бяхме. Примерно в 8 редовен клас, 9 клас. Да, няма да му кажа името, за да... Няма ли да го изкажеш? А пък ние веднъж в 5-ти клас с моите приятелки се бяхме събрали 5-6 момичета на един чин и всички четяхме първия брой на списание Witch. Точно беше. Знаех си, че списание Witch. Не знам как, бях сигурен, че историята отива към списание Witch. Между другото, little known fact, аз също купувах списание Witch. Така ли? Верно ли се си? Коя беше? Ти кой беше? Той имаше и мъже там. Уил, Ирма, Тарани, Корнелия, Хелен. Малко се чувствам странно с три момиченца. Аз бях Ирма. Не, знаеш какво? Аз купувах, защото ходих... Аз се колебах дали да съм Уил или Корнелия. Ами аз първо исках съм Корнелия, ама после тя ме изнерви малко и видях, че всъщност съм като Ирма. Кажа един факт, че вие докато сте си купували в списание Witch, Милчето е ходил да ми купува в вестник Чук-чук. Чакай ти, в кой клас ти ги купува? Пети клас. Тогава беше първия брой. Е, няма е там някъде. Аз си купувах списание Moby Dick с Yu-Gi-Oh! Видеа и Witch. Та чакайте да ви кажа. Пети, твой клас съм бил първи курс студент. Точно Тео купуваше много чук-чуци постоянно. Все едно бяхме абонирани. И четяхме... Първи курс студент? Да, да. Тя е била пети клас. Пети клас, да. Слушай. Това е много яко. Това е много странно. Слушай, еми 8 години. Ще да е много яко да сте отвръзка от тогава. Чакай да ти представяш ли си ужас? Това ще е доста гадно това. Значи се бяхме събрали с няколко момичета да четем списание Witch. Ние с няколко момчета четохме точно тогава списание Чук-чук. И аз бях седнала на чина, а над мен имаше друго момиче, което също четеше, но беше изправено. И само как се четем, усещам. И аз е така леко се дърпам. И в следващия момент на главата на Корнелия от комикса пада една супер мощната храчка. Yeah. Да, бе! Това момиче, което е стояла над мен. Е правила точно това, което правеше Иван преди малко. Само, че си е... Нали, и, да, срачка прибирала, е гадно, защото той има такова консистенция, защото е срачката. Да. Зелена ли беше? Бам. Еми, да, беше доста голяма. Между другото, аз си представям как просто съдбите ви са толкова свързани, че докато Милките се е редял за Чук-чук и твоята приятелка се е редяла зад Милкито за списание Witch. Да, и между другото, аз си спомням още една от най-любимите ми статии в списание Чук-чук беше интервю с един пимп, който се оплакваше колко са неблагодарни курвите. А, това си го... Да. Защото той пича се грижи за тях. Храна им дава. А постулон им дава. Понякога им плаща... Български пим. Понякога им плаща даже и пари. А те неблагодарнички всички. Тъпите курви, брат. Да. Пимпи не е изи. Не е случайна фразата тъпи курви. Тъпи курви, брат. Да, нямат благодарство към... Зато и във взора една курва не се оплакава. Чакай, хора, забравих за какво говорихме. За списание Не, за ето това чука не чаках. Това беше реклама на някаква водка. И бахте Камелия, водка. Супер яка, с някакъв бански, една така рошава шапка зимна. С 100% е на водка флирт. На мастика пещера може да. Май беше водка, да ти кажа. Не, не, на мастиката е Андрея. И стои в някаква кръчма и нали, зима сменят. Отвънка. И някой да. Тропа на вратата и тя... Ето това тук, къде чакай, да. Така вече най-мазната кореска, отида да отваря на лето. Коя звезда е създадена от водка флирт и ако не беше водка флирт, нямаше да сте чували. Николета. Да, да. Кво? Флирт, зелена ябълка.
Еми, да. Ходеше по цици, тук е една бутилка Флирт и това беше рекламата. И цокахме всички тъчки бойци само трябва водка да Флирт тогава. Да. Тя така стана известна, Николета. А имаше скандал с Андрея, като снимаше там за мастика пещера или какво беше, не знам какво беше. И пак на плажа снимат и някакъв чики боят зад един на гости и ги снима зад кадър, като, нали, защото... наистина. Да, да, ага. Да. И, нали, тя си прикрива циците с две дини. Обаче отстрани циците и се виждат. Жи пиша, те отстрани снима. И само на края на клипа някакви го виждат, само виждаш как се задават някакви хора към него и го свалят ли нещо. Те бяха Галена, Андрея и кой още беше на мастика пещера, бе? Емануела е била в момента тази реклама въртят. Добре, кристали. Какво е да си им фотографа? Който ги гледа чистак барсак, чисто е? Гол. Най-якото нещо е. Според мен не е. Аз имам фотоапарат, два обектива, кол ми. В смисъл няко. Човек едва ли той ги отразява? Да. Те мислиш, че разбират кой ги снимат. Те просто искат да те гледам. Трябва да има видими резултати след това. Скрития певец, хора. Не, не, чакай сега. Да кажем само за фотографите, които мацката е чисто гола пред тях. Ето къде това конче е закрил путката. Да. Е това звънче е закрил двете цици. Е така. Да. И свършват снимките. И тя, ох, най-накрая, че се изморих много. И фотографа седи е така. Какво се случва? Това ли е? Нормално ли е това? Не знам, нали си, са професионали. Аха, професионали. Добре, абе, как може всички жени да вярват в професионали? Момичета. Затова има порно със случайни момичета. Момичета. Едва ли е виждал повече цици, колкото Цецо е виждал по порно филмите, примерно. Да, много цици. Добре, Иван, това всеки път говорим този разговор, а същия е като с режисьора, като каже на тая си покаже циците. Да. Еми, пак стигаме до там. И той не иска да ги види, ама я кара да си ги покаже. Не, че не иска да ги... Не е... А той има някои фотографии, дето го правят и те, примерно, ръката се снима и как я е хванал за газа, примерно, и това му е нещото. Смисъл, как снима ръката, е, как бърне. Е, това е оня, как се казваше. Той е един, който точно това са му всички. Бах ти печета. Да. Забрах как се казваш. И на него ли не му е кеф, според вас? На него му е много кеф. Еми. Ма той това му е... Той сигурно вече го възприема това като работа е и му е тъпо. Брандинга. Аре дай стица тук да я побарам малко с снимката, че ми писна вече. Му е да държи цица. Да. Искам това да са проблемите ми в живота. Не може да се ставим спини като да. Сонце си. Да. Искам да имам такива проблеми. Добре, колко мислите, че е разликата между това супер известен фотограф да я снима с двете дини и това Цецо да я снима с двете никаква. Дини? Буквално ми се обадете, ще го направя. Вие двете бихте ли намерили разликата според огромна вас? Огромна разлика. С един същи фотоапарат говорим. Еми не е само фотоапарата. Ако имаме две страници... Това са ви налъгали гадните лайнари фотографии и сега вие го вярвате това. Иван! Това ви е казано! Вие сте шипа, wake up! Да, шипа. Бом иска да ни набие. Сено да ми кажеш, че има разлика, че няма разлика от това, примерно ти да свириш на цигулка и аз да свиря на цигулка. Съвсем различно е, Боми. Ами същото е. Съвсем различно същото е. Защото, това, защото аз не мога е да изкарам една нота от цигулката, докато от фотографията събирам си лайкчета тук в Инстаграм. Ето това е проблема. Напиши се и да ми на фотографи. Ето това е проблема, защото фотографията е супер достъпна и всеки си мисли, че експерти разбира да, от нея. Да, и също така има много момичета, които си не разбират от това нещо и си мислят, че хората, които също не разбират, са експерти. И има много момичета, които само като го знаят, че е експерт, без значение да... Аз само не виждам като пише Ивайло Петров фотографи, примерно, и те от фотографито знаят, че той е legit. Да. Той как ще ми види путката тази вечер. Да. За мен е легит, като ме снима да се харесам на снимката. Ако не се харесам на снимката, значи не е легит. Еми, значи аз съм фотограф по твоите критерии. Ти точно, значи не искам да коментирам. Иван... Значи, ако не следвате Иван Кирков... Ако не следвате Иван Кирков в социалните мрежи... Не, това е... Я да видя. Да. Терор на работното място. Значи искам да ви кажа, ако не следвате Иван Кирков в Инстаграм, това е най-якия профил. Иван пуска най-естествените снимки в живота. Ако искате да видите какъв е истинският живот на хората, гледайте на Иван Кирков профила. Кажи, кръстия чокото на Петя. Чокото на Петя. А като стори ли да я пусна или завинаги да се стане? На профил на се служи, Иван. Чокото на Петя.
Много филм. Добре, да се върнем към клюките. Искам. Да. Еми Мара ще участва в скрития певец. А ние я гласяхме за миналия скрит певец, но тя тогава не знам. Чакай, ще остана на видео, бе. Иване, ти си перфектният снимач на порно. А, то не снима, то на снимки тук е човек, тази зелена лампичка, защото е включен телефона. Ма ще я пускаш ли наистина? Да, готова е вече. Ах, господи. И сега гледаш, че става супер вайрал, пече има 10 000 послед това след чокото си. Едва ли. Рефрешвайте като луди. Завиждайте. Чокото. Нищо не ми излиза. И на мен нищо не ми излиза. Иван, коста, до един до друг сме, защо не е при мен вече? Чай да приближа по-бързо да дойде. Много смешно, че точно сега ми излиза спонсорирана реклама, някакъв снимал някакъв гьол тук и Стоян пее фотографии. Ето, Мишо слушат супер много начин. Човек начини. Наистина слушат тела. Е, верно ли от... Дето го казах буквално да, преди 2 минути. А, на стори. Чокото на видео. Топ чоко. Искам и аз да го шерна, ма не. Трябва сега да пуснеш една хубава снимка с всички нас, защото имаш да ни се извиняваш от вчера, когато пусна добре, снимка, беше на която супер. Само ти си изляза. Добре, да, те мислят, че нарочно съм гледал аз да изляза. И не плюс съм ли това ме подлага. 100 000 снимки, на които аз съм е така. Да, има за това това обичаме. Означава ли, че търся най-добрия сиъгъл и ги мисля... Не, ти не търсиш най-добрия сиъгъл, ти търсиш нашия най-лоша гъл. Това е. Това не е целта. Винаги пускаш снимки на които не е така. Сни по-грозни от мен. Не че аз съм хлоп, просто другите са по-грозни от мен. Като те момичета да се търсят по-грозни от мен. Той като на Рики Джервей, той търз на жена му, дето е такова. Да. With all her friends и тя е сама сред някакви. Да. Пещери там. Това е много смешно. Ето като съм с моите хубави приятели, Иван е най-прекрасният от там. Не, някакви. Гингста. Тук с 8 бради. Не стига, добре, престани вече. И говорните дефекти се личат от снимката. Да. О, добре, айде да ходим на друга, да. Към други клюк. Искате ли да ходим към чуждестранни вече, защото много не ще тръжи са. Между другото на мен не ми пука въобще за чуждестранните и не съм и аз въобще интересен. Аз сега съм се подготвила да си ходим Иван направо. Аз имам една българска, добре, но и животинска. Добре, на вас пука ли ви за международните за клюки? Ами има някои интересни. Ако са за хора, тип, не ми казвай сега реална за днес. Кажи ма, ми чакай... тип клюка, която много бите на кефила международна. Какво значи пукалици? На теб за българските пукалици? Да, пука ми много. Колко ти кого пука? Ти пука пък ми, интересно ми е човек. Пука ми, смея се, по-забавно ми е. Никога на чуждестранна не съм се смял. Не ми е било забавно. Мен ми е яко примерно. Анима не забрави Kanye West, когато дойде в Пловдив. Защо? Защото беше българска клюка. Защото къде пя в Пловдив пя на античния театър. И пръсна ли всички пловдичани? Пръсна ги. Пръсна ги, да. На амфитеатър. Гала, писа ли за него? Писа. Да. Кефят ме, примерно като са някакви хора, примерно като тръгнаха Ариана и Рокито, много се кефа и беше яка клюка. Някакви е такива за Джастин Бибър или за Джони Деп скандалите му с побоища, някакви такива работи. Има драма. Нека да не. Ето сега Иван ще те... Хейли има на якия стил, аз искам да ѝ открадна всичките дрехи да ги притежавам. Чокото на пейта. Шоу! Айде, демонетизираха ни. Е, толкова бързо ли бе? Три ноти. Е, Иван се разлика. Ами добре, ама а тогава как не ни демонетизират заради песните, които Иван пее? Те са точно ами, ноти. Защото те са авторска. Барво, че съм ги оцелил точно както са в оригинала, но все пак. Да. Това е кавър. Учудващо. Да. Аз с друг аранжимент ги правя. С различен тембър. С моя аранжимент. Транзишън имаме ли? Не. Български нямаме ли още? Ми, е нещо българско, бе. Аз си бях скриншот на нещо. Ще връщат Стани Богат. Тук гледам стари неща, които Петя е пращала. Кристина Димитрова харесва отворените връзки. Да. Коя е Кристина Димитрова? Която пее вървях един следобед без цел и посока. Вървях един следобед. Това е частта на... Тя е много по-лигава, а да това е Орлина Брамо. Ако искате да знаете, Кристина Димитрова е фенка на Comedy Club, защото е идвала на шоу. Значи е най-якта. Ако искате да знаете, феновете на Comedy Club вече са с олимпийски медал
по борба. Така че евала на всички, които следват Комари Куба. Бъдете и вие като ТБ станете... и печелете и вие медали. И ще бъдем заедно всички в това нещо. Ако станете фен на Комари Куба, може да спечелите златен медал, така че давайте. Най-вероятно ще спечелите. Почти всички са спечелили златен медал. Които да. Ами, ам, всъщност сега съвсем скоро ще имаме подкаст с нея, така че да го очакват пичовете. А, много ми е интересно да донесе медала и да го видя. Аз никога не съм виждал олимпийски медал. Те са огромни хора, защото са толкова големи. Те са... 450 грама е бронзовия медал. Днес гледах. Златния медал е 550 грама. Но той е чисто злато. Не, оказа се, че не е чисто злато. От рециклирани телефони. Вътре май е сребро и отгоре има кавър с злато, златния, а бронзовия мисля, че е чисто бронз. Аз четах някаква новина, че от Китай са доста еко са подходили към създаването на медалите и са правени... От Япония искаш да кажеш. Да, от Япония, да. Са правили медалите от рециклиран материал, рециклиран злато или не знам. Добре, Цеци, ти защо не си проучил малко да се поинтересуваш за... китайската, японската, монголската култура. Не знам, мен стига, аз вече избягах от там някой да стане. Нали го спасихме детето сега от... Ти, какво искаш да кажеш на някой еврей? Ти защо не разбереш малко повече за Холокоста? Не за Холокоста, за еврейската култура. Гледам анимета, това брои ли са? Да, да. Значи го имаш някъде на себе си. Споменахте в история. Шаут-аутнахте. О, Иване, валят в момента фолуерите. И пичовете като видят чокто, ще ска о, този дед го е снимал това задължително. Иван Кирков, фотограф. Еми трябва да е с оф. Стоме фотограф и трябва да е оф. Така, давайте на татъка. Казахме ли, че Шакира ще я съдят? Да. Може пак да го кажа. За данъци. Да. Укривала е данъци в Испания и се е водила, че живее в Панама, Барбадос. Къде? Ти се много. Шаки, внимай, миличка. Не е шига работа. Е, това показа ли го, Боми? Ти, аз съм ти го пратила. Фред Дърст как изглежда в момента. Няма да стига, го... Няма да повярвате как изглежда Фред Дърст. Аз не знам как изглежда. И с кой се е такова... С Соня Васи. Да. Така че... Той баджанак Фред Дърст е баджанак с братя Аргирови. Брат Аргиров. Деям, а пък аз се снимах с тях, тъй че сме бъртовчили с него. А Фред Дърст от... То чич, дядото... Това е Фред Дърст ли? Да. О май. Прилича на някакъв от Тайгър Кинг. Да. Еми... Еми, ако искам да увидя татусите как пак изглежда. Пак добре изглежда, обаче чичка, тотално нищо общо с Фред Дърст. Реално не е толкова устарял, смисъл, виж му самото лице, не че е такова, обаче... Поддържан. Да, обаче да. Става бяла брада и така някакси много странно, много чеченски. Е, какво е Силвър Фокс е леко? Или може би той винаги изглежда стар, просто като слоя шапка наобратно изглеждаш по-малък. Може би да. Трябва да питаме Соня Васи какво мисли. Вие какво мислите за Соня Васи? Нямам мнение въобще. Никога не съм мислил за нея. Това ми е единствената главно, информация за нея. Си мисля коя е Соня Васи. Ма казвате ли се Соня Васи? Тя е голяма работа. Всяка вечер си го казвам това. Чай да видя коя е Соня Васи. Соня Васи е на Фред Дърст гаджето. Да, извън това. Извън добре, учебно. Давайте напред да продължаваме. Не... А Фред Дърст пее ли някога поне? Има ли да, концерт? Да, сега е бил на... Има някакъв много голям фестивал. Забрах как се казваше и там е пял. Ето я Соня Васи. Еми готина. Но дара е по-як. Красиво. То да разчитаме, че е баджанак на Фред Дърст. А, Иван, не знам дали си разбрал, но миналата седмица актьорът от Better Call Saul и от Breaking Bad. Ми не е готина новина. Какво Боб Оденкърк се казва. Да. Той получил някакъв лек удар и е припаднал на снимачната площадка, докато са снимали 6 сезон на Better Call Saul. Но, доколкото знаем за сега, е с подобрено състояние и май, нали, няма да е там това, което се е случило. А той е много големи успехи, между другото. Защото в кого гледахме? В Фарго, в Better Call Saul. В Фарго? В Фарго участва в един от сезоните главен. Върно ли? Арго не беше ли един? Фарго, не е. Фарго. В Фарго. А не в
Арго. Аз в Арго първи и втори съм гледала, трети ме се видя вече. Тъпи аз съм гледала само трети с Крис Рок. Но я. А този, какво се сказва този сериал? Значи трябва да се напъна да го гледа. Всяка история ми, то е различно. Сезон е различно. Антология. Особено е такова. Нещо като Black Mirror. Не. Добре, окей. Добре, минавам. Имаме ли транзишън или да минаваме директно към това? Към чуждестранни. Дайте да изровим още една българска. Ай, стига тофа. Давай вече да приключвам. Няма интересни се. Вече. Аз имам българска. Имаме шота. Така. Говорихме за... Да, ние се казваме за тези в другите градове, но да знаете, пичове, в София имаме почти всеки ден. От вторник до събота можете да следите програмата ни отново на сайта comedyclub.bg. Точно така. Това е сайта. Давай напред. Това е сайта на сайтовете. Говорихме за Олимпиадата. Преди няколко седмици имаше един много вайрал момент с един скачач в вода. Как се казва? Те е високи скокове. Не беше ли жена? Не, мъж. Който по време подготовката му преди да излезе беше как плете. Видях го, да. И сега, това стана много вайрал, много хора го шерваха, много се бърше за това, да. Как казаха за него, че той е по този начин си успокоява нервите преди да излезе да скача. А той не иска да стане вайрал с това, така ли? Еми те просто го снимали на трибуните. Е, брат, щом ти на трибуната плетеш... И ще излезеш след малко, искаш знаеш, да говорят за те. Да, и той е такъв гей активист, отворено говори там за... Да, то това се разбира, че от като плете на... някак да си гей. Ето сега... Що е кобрата не плете ли преди да се бие с Джошуа? Не, той е с един гоблен. Такъв бродира. Том Дейли се казва и той най-накрая, ето това е снимката, той най-накрая е изплел жилетката, която е започнал да плете по време на Олимпиадата и опа. И той я носи. Сега ви я показвам. Тя много яка. Много яка, да. Той е от Великобритания и е написал Team Great Britain. Може кръжа по плетки. Ами това е много... Искам да ви кажа, като човек, който плете, искам да ви кажа, че това е много трудно. Между другото, Боми през пандемията изплете не знам колко шала и не знам колко... Между другото, аз като малко плетах търлици и такива неща за... Мен баба ми се опита да ме научи да плетам. Е, търлици е много сложно. Не търлици, ми чоляпи такова. На колко? Това е на повече от две. Така ли? На две. Сплетах плетки като дете, като малък по трудово обучение. Плетахме плетки. Ма никога не ги довършвах. Винаги ги оставя до петата, защото на петата се правят по-трудни. Така и баба ми правеше петата и аз довършвах нагоре. Ма ти си някакво про, аз само шалове плетам. Да, ма много хубави шалове, ти правиш страхотни шалове. Да я направим инстаграм страница. Инфлуенсърката ви ще ги рекламира. Мога произвеждам по един шал на година. Един човек, колко таки е произвел според тебе? За колко дни е Олимпиадата? Един месец. Какво? До тук 15-20 дни. Ма те участват по един. Това е много трудно. Това е много трудно да се направи. Така че браво на Том. Ето го. Има и знамето също. Какъв е готин. Даниел Сулас не плетеше ли той също? Нямаше ли... Така, не, те с неговото приятелче, как сказваше? Кай. Те си плетоха един на друг половер, доколкото знам. Имаха някакъв такъв челлендж. Броуменс. Нитатлон. Нитатлон. Така, давайте животинска клюка и да си хвърнем. Аз имам една. Чекайте международна боми. Аранистън е казала, че ще... всъщност казала е, че вече е спряла да поддържа връзка с всички нейни приятели, които отказват да бъдат вакцинирани. Да, това го чудя. Това стана много популярно през изминалата седмица и предизвика някои дискусии. Тя е казала, че не иска да общува с хора, които подхождат безотговорно към останалите. Ние с Боми от антиваксъри станахме ваксъри вече. Сега вече може да си говорите с Аранистън. Да. А можем ти да още не си, нали? Не съм ходил. Се вакцинираш ли? Да. Обаче мисля, че от фирмата ни дават ден, който е почивка да ходиш да се вакцинираш. Ами имаш ако нужда има... от ден почивка, защото аз дигнах 39 температура ми беше отвратително. Гадно един цял ден. Не го правя уикенда, за да може... Само един ден ли беше? Един ден. Ами ще е лош после на другия ден, да. Ми не е задължително. Да, не е задължително. Да, на мен не ми беше лош.
Така, и в този ред на мисли, барабаниста на Offspring също са го изкъшкали от бандата, от групата, защото не иска да се ваксинира. Не, да, бе, да. Стига, бе. На турне. Те тръгват на турне и записват албум и така нататък. И тъй като той отказва да се ваксинира, те го махат от групата. От отборниците му също се го махна. Да. Е, добре, това се превръща наистина в това, което дават по филмите. Той е много тъжно. Да. Разбира. Ами, ето виж сега, ние с Боми както сме само вакцинирани. Грешка, той не отказва да се вакцинира, а са го посъветвали да не се вакцинира заради някакво друго заболяване. А ние с Боми както сме вакцинирани. И те са го махнали от групата. Да. Вижте, ние с Боми както сме вакцинирани, сега ако правителството каже... Да, обаче заради неваксинираните ще ви затворим и няма да ви даваме да работим. Много ще се настроим против неваксинираните, човек. А до вчера бяхме и ние неваксинирани. Тоест е въпрос на това дали правителството иска да настрои хората и не се да, разбори. Да, да. Да видят, те в момента може би мислят как биха спечелили от нещо такова и тогава ще го направят. И ми със сигурност. Следващата новина международна е за Том Ханкс, който е получил гръцко гражданство. И вече заедно с съпругата си са граждани на Република Гърция. Браво. Постижение. Да пести от данъци, сигурно. Сигурно. Защо? Ми не знам. Сега... Трудно ли обаче... става гръцки граждани? Преди... Е, ако си Том Ханкс, сигурно е много лесно. Не, даже президента лично го е приветствал там. Не, не знам си какво. Те миналата година още са го получили, обаче тази година са успяли най-накрая да отидат. Дали казват с гръцки. Участието на Мек Райан и гръцкият актьор Том Ханкс. Ами, как ще му е гръцкото име? То не знам дали знаете, Томакис. Обаче има българска жилка там в цялата има, работа. Има, защото жена му знам, е българска наполовина българка. Така ли? Да. Що не го направиха българин? Радев ми каза не е поискал. Да го духа, нямам да. И Том Ханкс го е бъд за България. Да. Радев е казал, той е мигрант да си ходи където е дошъл. Да ходи там да бяга. И така, това е Добре. Том Ханкс, който пристига в Гърция. Абе, ми те сега могат всеки да ни кажат, е това е Том Ханкс, е това е да. Също и Азиз. Не, аз го познавам по гушката. Това е ми, той. Значи гушка двойник Петя само трябва неща, вече. Да. Е, той има много специфично на такова. Така е, да, ама могат да намерят и друг човек с Бре, такава не гушка. Той хора, окей. Okay. Това е супер тежката конспирация да покажеш. Не, аз знаеш какво мисля, че Том оранжевата жилетка е Том Ханкс отзад. Със сигурност, ако го видя в магазина да си купува домати, няма да си каже, това е Том Ханкс най-вероятно. А Морган Фриман? Е, Морган Фриман някак да го сбъркаш. Добре, давай напред, Бони. Аз имам една животинска българска филка. А нямаш ли за американски рапъри? Ами, аз имам нас пусна нов албум. За Da Baby ли? А, за Da Baby, да, също. За Kanye. Добре, дайте първо да кажем. Нас пусна албум, много е як, слушайте го. Da Baby, това за... Ами той нещо е казал, аз много не съм запознат с точно какво е казал. На фестивал, на живо, на концерт е казал, че хората, които имат спин, са предимно гей хора. Нещо такова е казал. Обидил е гей общността и обидил хората с спин. Аз не говорих за това. Da Baby човек е бил с детето си. Da Baby е бил с детето да си и майката на детето Иван, му. Иван, днеска много си във разносителен период. Да. Обичам я тая жена, бе. Ама днеска малко повече обичам. А що не пускаш крака под масата, качел? Не му обръщате внимание, спава човека един час, имал е тежък ден. Не му обръщайте внимание. Не, аз просто констатирам, че тук любовта цъфти се. Аз наскоро гледах за Da Baby колко е луд. О, не! О, не, не, не! Be careful. Целувката идва. Иван си събу джапанките за това. Иван е болен. Значи Иван, предупреждавай, като се правиш такива неща, защото аз съм с рокля в момента и... Да. Е такава не, любов но, ви трябва, okay, хора. Това. Петя, всичко за теб да завъртиш, значи. Такава Пичо съм. Иска да целуна приятелката такава си. Съм. Иване, не ми гледай под полата. Буквално не казах това. Че спола ли си, Добре. Da Baby
гледах наскоро неща за него и е доста луд, защото е бил в, с майката на детето си, с детето си в някакъв магазин като Walmart или нещо такова. И някакъв му е извадил пистолет, тръгнал да ги ограбва или нещо такова. И пича си е извадил личния пистолет, застрелял го едва пъти пред жената и детето си, брати. И се прибира в тях, пуска Instagram story, им казва, ето тук убих един. И влязал ли в затвора? Не, за Self Defense. А що е носил пистолет? Self Defense? Не, имам предвид. Ти имаш ли право е така, ходиш по улица? Е, ай, ако си има разрешително. Да. И моли един револвър на Дърти Хари да имам. О, не, моля да се чуме. Гледах сторито му в Инстаграм. Дезе, такой пиче, мега чул се едно в момента се е прибрал от басейна и такой ни разказва. Те са дай им да се гърмат там за щяло и нещяло. Значи, това как се казва то? The Baby. Известен ли е много? Еми в момента ами има, участва в песен на Дуа Липа. Ооо, басто на чудно. Не, не, доста е известен по принцип пък в момента. Аз съм фен на Дуа Липа. Е, да, тя е много яка, аз много е скепен, тя сега е била в Албания. Дуа Липа е яка много, наистина, много яко пее. А защо го е говорил това на концерт, смисъл, какво, в каква връзка? Не знам. Еми просто грявахме публика. Припляска. Само го е прострелял. Убил го е. И след като го е казал това на концерта, Дуа Липа веднага го е кенселнала. Еди кой си веднага го е кенселнал и се отрекал от него. Обаче Майли Сайърс му е подала ръка и е казала, миличък, явно не ги разбираш нещата. Аз разбирам от гей общността и от спин общността и искам да ти помогна. Така че съм ти писала на лични. Виж си личните, да, ако искаш да поговорим. Тя го е громотила. Да. Браво на Майрито. Да. Аз много се повече харесвам Майрито. Да, и аз между другото почвам. Не, че почвам и я харесвам. Много яко пее човек. Тя колко години беше супер смачкан имиджа и всички я хейтихме? Две години покрай Wrecking Ball. Е, глупости, тя с Wrecking Ball се измъкна. Тя от Хана Монтана... Е, не, тя тръгна да бе, на курва когато изведнъж. Станаха и тия неща в Амстердам, където си запали джойнт на сцената и почна да говори за това и беше позарна. Когато туркваше някакво неуспешно, да, тогава се беше. Баха много с нея. Да, Wrecking Ball беше един-два месеца по-късно. Да. Много е малко. Да. Той просто транзишъна от Хана Монтана към... Ами... Курва беше да за един месец. Ама примерно. То това е, няма как да не стане, защото тя буквално е била дете като Хана Монтана. Но друг не го е пулнал. Друг не го е пулнал това нещо. Само Майли успя. И аз мисля за това, Май. Да. За българска такава. Кой е? А, не, окей. Мислих за Сузанита, защото тя директно е тръгнала към курвата. Не е преминала към... Сузанита няма... Ами да, ама Майли има покритие, да. Майли има талант, Майли може да пее, Майли прави готина музика. Това е била свръхизвестна преди да стане курва. И е ходила с... била е 10 години с Лиам Хемсворт, което също си е постижение. И плюс това баща и също има песен с 1 милиард гледания и нагоре. Е и вижте бе, също е много БДС, че така Петя... Така се... Смисъл, такъв е статута. БДС е, че и баща има също милиард гледания в YouTube. Да, а той да. Баща е много по... В смисъл, той май е продуцирал много от нещата на Майли. Да, бе, той да всичко е правил и... Той участва в сериала, в който той играе бащата и в Хана Монтана. И е менеджер, ейджент и там и всичко той... и прави. Той на много звезди е помогнал също с тия неща като цяло. Той е баш бая голям. Оф, аз гледах наскоро историята такова кратичко на този... Ох, чакай, една Лил Нас. Ем, толкова миличък ми стана, не, толкова миличък вече. Толкова? Лил Нас Екс. Е, не може ли просто забързо Лил Нас? Ами май имаше то, друг. Той има Нас просто. Нас. Няма Лил Нас. Е, представяш ли да има Лил Нас Уай? Лил Нас Зет. Еми както има Асап Роки, Асап Фърка, Асап, не знам сколько. Еми тези може да са по същия начин. Така ли има Асап? Лил Нас, бла бла. Освен Роки, кой друг има? Ами има Асап Фърк примерно. Кроки. Как Фърк? Асап Кроки. Той напусна Асап Моба нещо с карахи. Когато си гладен, Асап Кроки. Чувал си му песни. А това има като клан отпред и отзад има името. Да, Моб се нарича. Както аз бях Бед Бой Папата. Да.
си, освен че си имал парфюм Bad Boy, си имал и клан Bad Boy. И то беше модерно, но всички имаха, всички под някаква форма са. Защото тогава не е да си регистрираш клана и друг да не може. Да. Може аз да съм в Bad Boy клан, а ти да си в друг Bad Boy клан. Да, да, да. Има ли сте клан? Да. И ние имахме USP в CS. После пък в Warcraft имах истински клан. В CS имахме клан USP, бяхме супер добри. Извинете, аз не ги разбирам те. Ние бяхме от Witch. Аз имам приятели, с които не сме се виждали никога в живота си, ако звънна е така, ще дойдат тук, ще се изцепят в България. Не искам да се. Позначи, ще се изцепят в България. Ами защото сме близки, макар че не сме се виждали никога в живота си на живо. Да, окей, аз за изцепването ми беше интересно. А изцепване има разговорно, какво означава? Да свършиш. Наистина ли, Иван? Да се изцепя на лицето, примерно, и да ти свърша на лицето. Аз за първи път. Съжалявам, да, но в моя свят тези просташки изрази наистина не съществуват. Ли? За първи път. Значи, чолко не знаете. И ми трябва един сленг курс да ми направите. Вие вълнувате ли се за Рокито и за Риана? Знам, че Иван много се вълнува. Аз Риана вече се кефа, открих, че съм Риана фен. Риана е най-новата милиардерка и официално е най-богатата жена музикант в света. Защото тази седмица чукна 1 милиард. Да. И 800. Честито, Риана, всичко хубаво. Браво, Риана. Между другото, боми да потвърди, че се оказах скрит фен на Риана. Как? Не знаех. Аз не знаех кои са нейните песни. А ти на нейна песен се изкефи, така ли? На доста нейни песни, ама от по-старите. Кои тя 4-5 секунди. Там е да, Амбрела ма кефише. Ела. Сега, коя се накефих много, бе, бом? Аз съм те чувал да пускаш 4-5 seconds с... Та ми е много любима. Та ми е много любима. А коя друга сега много ме скефи? Bitch better have my money. Love on the brain. Но това звучи добро. Кво? Love on the brain. Та песен, как е мелодията? Докато тя се сеща, Bitch better have my money, песента, трябва да я гледаш клипа. Това е най-генстърския клип. Тя взима една крува по цици с силикония, влач за косата, вкара в багажника. Само я взима и тези, вкара в багажника. И вкарва в куфар, вози си я някъде на Bitch better have my money. Това ще ми е много. Много генстър и само си кара и тези колата и кучката отзад. Иван, Риана е най-акта. Аз само да ви напомня отново да флексна, че съм гледала Риана на живо в София. Аз го казвам, защото знам, че... Тя тогава не беше толкова яка. Точно тогава е била най-яка. Аз само единствено не се кефя, когато е с една червената коса от късата. Е, глупости, Амбрела точно. Е, аз не харесвам. Тогава Umbrella беше, значи, ако отворите в момента в Spotify, предположете кои са най-слушаните песни Umbrella на Риана. Амбрела и она, дето аз се кефя, ама не знам как. Амбрела е на първо място, Love on the Brain, а на трето това място е Ponder и Play. Това е най-първата песен. И тя е доста, с която изгря. Да. Той изгря. Какво? Нищо. После след като спрям камерата. Да не ти показа как го е обръснал. Найс. Хубав гъстец. Нали, много е хубав. Добре. Боми, ама за Тананика и Митарет Нома на кефи. Добре, след това после ще не знам. Не знам коя. Майка му стара. Аз пък не съм изслушал. Гледай, Bitch better have my money. Гледай го наистина. Bitch better have my money. Не така кефи с червена коса, Риана. Не, въобще не. Е, толкова е яка. Не, главно защото беше много къса, не ма кефиш. На мен любимата ми песен с Риана е Loyalty с Kendrick. О, да, Loyalty, също е много яка. Какво беше имаше едно? Боми има татуировка Loyalty. Те ли? Да. Наистина ли аз мисля да си го татуирам това, бах ти тъпото? Ма, аз е, що да е тъпо това, е. Защото ако я си го татуирам, няма ли да е, съм откраднал? Е, маска не, с тая прави татуировка. Не, да ли е важно за теб или не е важно за това? Не, Loyalty и точно заради песента на Kendrick исках да си го татуирам, точно както е в албума му с Loyalty накрая точка, дето е. А, е моята ръкописна. Loyalty имаше още от на албума на Kendrick, дето неща исках да си татуирам. Точно заради... Даже аз мислех Loyalty да си татуирам и ако нещо си татуирам още, първото ще е Loyalty. Loyalty е много яко, я ще си го татуирам. Даже еса. Еса на 11 ще го спрем миди. И ще татуирам и Loyalty татуи. Ама, ако ще да казвам, той е наистина много яка песен, да. Но... Добре, имаме ли други клюки? Не, имам животинска клюка, чакам преди да стане твоята. Давай. Добре. За първи път, не е за първи път живочинска, но да. Куче в дискотека, без си модела Кристина Илиева.
Да. Общо взето, това е главната история. Кристина Илиева е била потресена в дискотека, където е видяла на сепаре собствениците на домашния любимец да го водят вътре и да се радват на него, докато са на дискотека. Коя е Кристина Илиева? Ами, някаква моделка. Моделка, добре. Okay. Тя е фенка на комеди. А хора, супер. Значи, Ивчо, какво е видял? Аз бях потресена. Може малко климатика, защото е много нещо. Петя, окей ли си за малко? Да, ние нали приключваме. Значи, Ивчо се е качил в някакъв, не знам там какъв автобус. С него се е качило някакво бездомно куче. И то се е качило, примерно да кажем, от спирка на Дундуков и е се е возил 5 спирки до Едиски. Това го има, това го има, да. Има го. Има студентски град, го правят това. И го е снимал, и то стои е такова, като някакъв студентски град, разбираш, супер сериал. Натиснали си бутона, за да си отвори врата. Викай, са вози, човек! А гледаш ли за контролите и дали са качват? Да, ма как така? Те кучета знаят къде отива той човек. Студентски го правят супер често, човек. Не знам, човек, Фредката колкото е тъп, аз съм виждал улични кучета. Как ще е тъп, глупости, Фредката има 5 звездички за интелигентност. Да, и трябва да ги взема всичките. Значи Фредката си върви. И аз викам на Боми, айде бе Боми, по-бързо. И Фредката тръгва бързо. Викам, то май знае думата. И почвам да го експериментирам. Викам, Боми, бързо. Хуква да бяга. А дали не бърка всъщност, Боми и бързо? Не, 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 не. Смисля, думата е бързо. Не, бързо. Да. Бързо. След това тествах много пъти. Започва да тества. И това е дума, която е научил без аз да го уча въобще на тази дума. Че на кои думи си го учил? На седни, на ела. На седни, на ела, на топка. На тези думи съм го учил. А бихте ли учили на дискотека с Фредката? Не, в никакъв случай. Не, то е супер ужасно за него. Тазманийския дявол в дискотека. А те исках да ви кажа, че Фредката като е тъп, не може нищо да прави подобно да се запази живота. А улични кучета сме гледали с Боми. Отиват да пресичат улица. Отиват на където е светофара. Да. Седат и чакат. Да, да. Светва зелено, става, тръгва кучето, пресича от другата страна. Давай, човек, как го правят? Не знам, брат. А това се вози, даже знае спирките на транспорта. Аз не ги знам. Давай, човек, аз не ги знам. Аз понякога чакам пазар. Хора да пресека улицата, да върва с хората, защото не съм много сигурна какво да правя. Е, баси, не. И да питаш, а тук му кой да хвана за НДК? И кучето някакво. Да. Бах ти уден. Че това е пичо. Фредката е добре, благодарим ви много, че гледахте. Чакай, Фредката тази седмица имаше рожден ден и стана на 4 годинки. Да. Яде торта консерва. Да. Между другото, вече мога да поръчате истинска кучешка торта за Фредката. Ами той предпочита консерва, да ти кажа. Аз установих. Питали го, със същия успех може да му дадеш мръсен чорап, ще се зарадва някакво. Аз установих, че Фредката не е много софистициран и не изисква най-скъпите неща. Всъщност най-любимата му играчка на целия свят е топка за тенис от 1 лев и 20 стотинки. Това е, защото сте го затворили в този кръг или сте му давали хубави работи? Давахме му хубави работи, дал съм му хубави топка работи за ядене. Всъщност най-ефтините, най-много ги обичам. Това е май и при хората е така. То и аз обичам най-ефтините. Примерно Джунер бих взял 10 000 пъти преди или Умар. Или чипс. Боже. Или зрънчо. Да. Обаче зрънчото преди беше много по-маслено. Зрънчото преди беше много по-маслено. Да. Някои се едно са ги забравили в маслото. Имаше ли такива, дето ги пробваш и то ще се разправя. Това беше най-добрия зрънчо на света. Това е като си поръчаш картофки от Generation, да има месо вътре в тях. Той беше също. И аз си ги търсих в това и сега вече ги няма ги в това. Това беше само в крокито. Имаше го в слънце. Имаше едно по-скъпо. Капано едно време, без име, да. Значи преди сок от 10 стинки, зрънч 15 стинки, круасан 22 карата 25 стинки, 50 стинки менюто. Ето да, и беше обяд всеки ден. Да, е доброто меню. И като цял фаст с рак от всичко това. Имам ли рак в момента? Жив ли съм? Мърдам ли? Да. Окей, всичко е наред. Ма сега като се вакцинираш, ще вземаш, така че... Няма проблем, аз съм. Той вече живях прекалено много. Това е положението. Благодарим ви, пичува, че гледахте. Бяхте супер яки, Фредката. Добре, чао и до скоро. Чао. И от Фредката да ви кажа: ау! Вау! Пичем Фредка. И той те е научил на някакви думи, мая. Ами не ги знам какво означават.